لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Днес, скъпи братя и сестри, продължаваме в един епизод от живота на нашия пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, на нашия любим пейгамбер, който го обичаме с цялото си сърце, Мухаммад алейхи салату вассалам. Говорихме миналите седмици за хаджатул вада, за хаджа, в който Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям се прощаваше с своят уммет, защото това беше последната година, в която Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям беше сред неговият уммет. И именно за това се нарича хаджатул вада или прощалният хадж на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. И Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям прави обращение към всички вярващи, към неговият уммет, към хаджиите, които са присъствали, повече от 100 000 последователи на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям в деня на Арафат, на планината Арафат. И казва неговите много известни думи, саллаллаху алейхи ва саллям. И ние бехме стигнали до момента, в който Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва: Инна кулла шейин мин амри al-джахилияти мавду'ун тахта qadami hada. Казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: всеко нещо от живота на джахилията е под моя крак този. Ние споменахме за Ал-Джахилия. Това е периодът, който е преди изпращането на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Периодът на невежеството, на идолопоклонничеството, на безверието. Периодът на ощетяването, на угнетението, където по-силният изаждаше по-слабия, където човешките права беха накърнявани постоянно. И Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям беше изпратен като пейгамбер. 24 години приканваше своя уммет и своя народ да приемат исляма и ги приканваше по пътя на Аллах. Една много голяма част от хората в арабския полуостров вече приеха исляма. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям изпрати известия на всички други народи, които беха известни и живееха по това време. На хората в Африка, на хората от Персия, на римляните и на всички други по-малки царства, които заобикаляха арабския полуостров. И посланието на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям беше едно: да повярва в Аллах един единствен, който е господар и създател на световете. И след 24 години Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям вече разкри книгата пред своя уммет. Всички аети, които бяха ниспослани, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ги предаде на своя уммет. Направи тълкуване, направи пример
в истинския живот как ние да живеем като мюсюлмани. Как да живеем като предани хора на Аллах Азza ва Джал. И след това време Расулуллах салаллаху алейхи ва салям казва всеко нещо от това, което се извършваше по времето на джахилията, преди исляма, казва днес отпада и всички тези традиции, обичаи и суеверия, казва аз ги слагам под моя крак. И с това приключва ерата на джахилията и започва новата ера на исляма. И Аллах Азza ва Джал изпраща Мухаммед салаллаху алейхи ва салям като пейгамбер, пратеник, който ще бъде до съдния ден. Няма да има друг пророк след Мухаммед салаллаху алейхи ва салям. Аллах Азza ва Джал завършва човечеството и живота на хората тук на земята с изпращането на пророка Мухаммед салаллаху алейхи ва салям и той ще остане, и неговото послание ще остане, и книгата ще остане до съдния ден. И казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, един от най-важните признаци за часът за съдния ден, за настъпването на края, казва моето изпращане като пейгамбер. Човечеството са живели хиляди години преди Мухаммед салаллаху алейхи ва салям. Но идва и краят. И колкото повече вървим напред, ние се приближаваме към този час. Но от мъдростта на Аллах Азza ва Джал той скри часът и не го показа на хората да знаят кога ще бъде съдния ден. Аллах Азza ва Джал го скри и не го показа на никой. Това е от тайните на Аллах Азza ва Джал и от знанията, които Аллах Та'аля запази за себе си. Но за каква джахилия говори Расулуллах салаллаху алейхи ва салям? Тази дума джахилия произлиза от думата ал-джахл или невежество. И ал-джахилия се едно е ерата на невежеството. Ерата на беззаконието, неправдата, безверието. И всичко, което извършваха преди това, преди Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, Расулуллах салаллаху алейхи ва салям го унищожава и казва до тук. Днес, след повече от 1400 години от деня, когато Расулуллах салаллаху алейхи ва салям се изправи пред своя уммет и говореше тези думи, виждаме, че човечеството отново започва и се завръща към части от тази джахилия, която е била преди исляма. Виждаме проблемите, които имаме днес в обществото, дали са от религиозна гледна точка, дали са от културна гледна точка, дали са от морална гледна точка, дали от икономическа. Но виждаме, че живота и хората живеят в една голяма несправедливост. Отново по-силните стават по-силни и изяждат по-слабите. Вземат техните имоти по един или друг начин. Те стават още по-богати и още по-мощни, бедните стават още по-бедни и по-слаби и по-беззащитни. И това се дължи най-много заради кризата, която има в религиозния живот на хората, в вярата. Защото Расулуллах салаллаху алейхи ва салям казва в хадис, казва: "Ала инна фил джасади музгатун. Идha салухат, салаха al-джасаду куллуху, ва идha фасадат, фасада al-джасаду куллуху." Казва, наистина в човешкото тяло има един орган, който орган, когато е здрав, когато е силен, цялото тяло на човека е силно. И казва, и този орган, когато е болен, цялото тяло е слабо и болно. И казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям: "Ала ва хия ал-qalb." И казва, и наистина този орган, това е сърцето. Казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. Когато един човек, неговото сърце се разболее, и когато говорим за болести на сърцето, тук не става въпрос за буквалния смисъл на думата, човек, когато е здравословно болен от сърце.
Тук става въпрос за нещо значение, което е много по-дълбоко от това. Тук става въпрос за болест на сърцето, която болест само човек сами може да излекува. Никой друг не може да му помогне. И това е болестта и корупцията на човека вътре в себе си. Когато сърцето е болно и има такива болести, такива заболявания, тогава неговото съзнание става болно. Неговото тяло става болно. Неговият живот е болен. Неговите постъпки и дела са болни. И всичко, което произлиза от този човек, е само вреда и разрушава. Но когато от другата страна един човек има вяра в сърцето, и той е искрен и предан на Аллах, и неговото сърце е здраво, тогава неговото тяло е здраво. Неговото съзнание, неговата борба, неговите постъпки и дела, от него произлиза само добро, добри думи, добри дела, добри постъпки, уважения и така нататък. И да си представим обществото, което е изградено от много хора, единици хора. Колкото повече единици в това общество са с болни сърца, толкова повече е пропаднало това общество. И колкото повече единици от това общество са с здрави сърца, с здрава вяра, толкова по-е издигнато това общество. Както споменахме, от всяка една гледна точка. И от религиозна, и от морална, и от културна, и от икономическа, и от социална. В това общество хората не страдат от такива проблеми. Но за разлика и за съжаление днес виждаме, хората преминават през много труден период в времето и в своя живот. И най-много хората страдат днес от моралната и социалната криза на вярата, на възпитанието, на обноските, на уважението и всички други неща, които следват от заболяванията на сърцето. И затова Расулуллах салаллаху алейхи ва салям наприканва човек да обърне внимание на сърцето си, да обърне внимание на това, което е вътре в него. Защото когато душата е чиста, сърцето е пъстро, съзнанието, тогава и човека е здрав и неговите постъпки са хубави и неговите дела. Той се бори за добро и за истината.